едно нещо от тук нататък. По всяко време сакът ми ще е винаги готов нов път да поеме. Не знам как всеки път се получава така. Не разбирам кога да спра, когато греша. И огъня се превръща в пепел, любовта, приятелство. Не благодаря, нов път и ново място. Нямам време да се раздавам без да получавам. Часовникът ти кака и аз го наблюдавам. Светът се върти дори когато моите сълзи не спират. Все някой трябва да го боли, когато моите мечти умират. Кой ако не аз? 2 дена и половина в нищото с бутилка изгаснал фас. Раздадох се и се изгубих. Обитах всичко и загубих. И вече не виждам на къде. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма значение. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма значение. Обидах толкова силно и постигнах толкова много, но вече няма значение, защото няма за кого сега. Когато паднах, търся друго измерение, но накрая дори и аз вече съм без значение. И знам, колкото и да се опитваш да го направиш, накрая просто губи смисъл. И е по-добре да забравиш, че си използван, да даваш нещо, което го няма. Но това, което не те убива, те прави по-твърди от камък. И пази всичко дълбоко вътре в теб. Сякаш никога не е било, но нека и утре да е с теб, за да напомня. Накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая, вече няма. Но накрая,